Здравейте, момичета! Представям ви маникюр на един месец. Сега ще сваля гела на едната ръчичка, понеже момичето е с гел върху естествен нокът, форма квадрат. И искам да видите как гела се държи безупречно. Няма абсолютно никакви отслойки. И така, след като вече сме свалили гелчето, правим отново поддръжка с гел в техника без пилене. Този маникюр е направен без абсолютно никакво пилене. Моята клиентка искаше цветя и съответно ги получи. Цветята, много цветя. Ето и крайния резултат.